Най-напред да се представите за футболната общественост. Водите деца в футбол 7, родени 2009 година. Да, точно така. Петър Лаков се казвам. Треньор съм в школата на спортист от 6-7 години, откакто сме я основали. С съдружника ми Стоян Тодоров. Той в момента е в други ангажименти с другите отбори. Добре се развиваме, чакаме едно решение, в което да вземем една база. За сега няма да разкрием още къде е, какво е, що е. Но в общи линии доста добре върват отборите. Имаме така и по-слабички набори, но като цяло това е един от добрите ни набори. Има доста потенциал, работи се с децата. Така че мисля, че работим в правилната посока и чакаме резултати. Това, което ми прави впечатление, е такива млади хора като теб, оптимисти, усмихнати, борят се, въпреки, нали знаеш, България казваме, тежка обстановката, много зле е действителността, не може да се случат нещата, а и такива хора си вярват като тебе, да. И за това се получават нещата, я кажи. Еми, радвам се, че го забелязвате и че е така, но има тенденция в момента това нещо да се случва, има доста млади треньори, много познати имам, които завършихме спортната академия и работят вече в школите. Има страхотен потенциал. Последните години доста така, с въвеждането на новите формати, според мен това мога да изгради футболиста, нали, в по-голяма степен. Да, сега има нека и друга, припомним на хората. Те са много нещата, много са комплексни. Футбол 5, футбол 7, точно така. На една определена възраст вече се изграждат като футболисти. Много по-рано, отколкото беше в напреден етап, когато ние сме били юноши, вие и така нататък. Комплексно. Има някои пък се пренасищат от мачове. Сега трудно е да се каже, но за мен е най-важното, че има страхотен потенциал, върху който да се работи. Да, добре. Така. Добре, за мен е най-важното, знаеш кое е? Важното е вярата. Така е, съгласен съм. Вярата е. Вярата е и в това, че децата, в това вярваме в крайна сметка всички, че децата ще се развият. Какво ще пожелаеш на децата и на детския футбол, така за Коледа, за Нова година? Да не губят ентусиазъм, винаги да играят с усмивка на лицето, с така трепет в сърцето и да са живи и здрави най-вече. И това е в общи линии. Добре. Да изкарват приятно празниците. Това е. Много ти благодаря и пожелавам успехи през новата година. Всичко добро.